Дали е точен впечатокот дека по 5 дена јавни консултации, 4 политички групации се на добар пат да формираат влада? 4 политически формации бяха на масата за преговорите. Всичко беше излъчвано на живо в Фейсбук и всички ние можехме да видим как вървят консултациите. Имаше така дух на разбирателство, но в следващите 2 седмици все още няма да знаем как ще изглежда едно бъдещо коалиционно споразумение. Има време, трябва да изчакаме още, за да видим как ще изглежда това коалиционно споразумение във всичките политики и въпроси, които бяха обсъждани през изминалите 4-5 дни. За Република Северна Македонија најинтересни беа консултациите од саботата посветени на темата на дворешна политика. Како вие го доживеавте сегментот посветен на Северна Македонија и што би значило најавеното конструктивно надградување на досегашната позиција и пристап на Бугарија кон Северна Македонија? Да, Северна Македония естествено беше така надълго обсъждана в събота по време на преговорите от 4-те партии. Иначе от това, което видяхме всички в събота, е, че следващото правителство ще подходи конструктивно към въпроса с Република Северна Македония. Но още в началото, всъщност първите седмици на новото българско редовно правителство ще се очакват и действия от стъпки, които да се предприемат от македонската страна. Подхода на Кирил Петков и Асен Василев е много прагматичен. Под конструктивно, така те изтъкнаха, че трябва да се засилят двустранните връзки между двете страни в търговията, в икономиката, в търговския обмен, да се завърши коридор 8, да има връзка между София и Скопие, въздушна връзка директна. Все неща, които липсват и всъщност трябва да се засилят. За това говореха те, да се изпълни с съдържание. Тези двустранни отношения да бъдат изпълнени с съдържание. Трябва да видим какво ще бъде коалиционното споразумение. Това бяха преговори, да се приемат мненията на 4-те партии, които бяха на масата. Но колко ще бъде под влияние на една или друга политическа формация, не можем да кажем, докато нямаме коалиционното споразумение. Во Скопје министерот за надворешни работи Бујар Османи се уште вели дека е можен пробив и со службената влада на Стефан Јанев врз основа на досегашната размена на документи и коментари за 5 точки, за да се стигне до деблокада на пристапниот процес на Северна Македонија веќе на 14 декември, кога заседава Советот за општи работи на Европската унија. Возможно ли е такво нешто според вас? Служебното правителство има още няколко дни живот, всъщност. Така че има съвет на 14, но преди това има и Корепер, така че периода се скъсява. Това, което аз мисля е, че вече в България фокусът е върху това как ще изглежда бъдещото коалиционно споразумение, а пък служебното правителство съвсем скоро ще престане да функционира. Така че трябва да изчакаме да видим какво ще се съдържа в коалиционното споразумение на евентуалното бъдещо редовно правителство в България. Ви благодарам.